Здравейте, приятели, това е... Днес ще играем Clash Royale. Първи видео. Ето, аз съм четвърта арена. Аз съм четвърта, трета. И... имам... Baby Dragon и... балони. Сега... ще изгледаме една битка първо. Да видим. Какво са самотили? Я. Тук грешката му е, че пуснах само Witch и... друга пусна Witch и ето Baby Dragon. Искам да забързам. Съвинчко. Принц пусна. Това е добра топка. И сега Baby Dragon ще тира и стига такова. Бомба. Пуска скелетонария и за малко да го убиват. Също две. И така направо премазат. Но яко е. Според мен тази битка беше добра. Ето го моят клан, в който съм България 681, когато е създадена. Логика. Сега ще се бием с слабаците от трета арена. Чакайте малко. Първо пускаме мини пек. Valkyria. Baby Dragon. И така го атакуваме от двете страни. Ще има от кола, за да се избира. И така му взимаме една корона. Какво? Сега се случи, го разтепах. Ще ми... Нема да му вземем кулата. Давай, Witch, давай! Да, браво, Witch! Балонче, моля те се, не ме предавай. Не ме предавай, балон. Дай балон. Ма защо не играе? Как тъпо, що не играе? Някой. И направо му разкатахме. И си нямам представа откъде му е дошла направо. Го бихме на 3 корони. Свикнах да викам купи от Clash of Clans. Но не съм снимал на Clash of Clans. Сега ще има коса преди тук. Добре. Хайде, лъседничка. Да не ни съборят да не съборят лесно до втора арена. Пускаме Baby Dragon. Какво? Направо го разкатах. Давай, Witch.
Валкирия, давай! Бързо, Уич! Преби му кулата, Уич! Браво на Уича! Пусни ми малки барберани. Аз по малки барберани. Барберанчета, ято ме прецакаха ужасно. Но тепаха Уича. Не, бейби драгън, не дей! Не, моля ти се! Не дей! Давай, давай! Отепате му миньоните! Бързо! Щом стигна до кулата? Значи. Ще ми удря кулата. Бързо. Нещо трябва му да сте на главата. Не! Свиня! Вземи една купа. Аз покупа една корона. То не може да се написа. И пак ги бихме, вижте какви ще са баци. Аз съм бог. Направо ги разкатавам. И така видях, че направо ги разкатавам. То няма смисъл да играем с тия. Ще ви кажа един слаб дек, с който веднъж играх. И тук не знам, но ужасно. Още една битка ще направим. Още едничка. И може. Това ще ни бъде последната битка за този епизод. Да. Пускаме. Така. И той може да ни разкапе направо. Не! Защо такава съдбата? Бързо, Валкирия! Давай, Валкирия! Разсейвай го дъката! Браво! Уич! Преби го! Давай, Уич срещу Уич! Кой Уич ще победи? Хей! Моя Уич загуби! Това е нагласено! Нагласено е! Дали са на 50 на моя Уич да го подкупат вътре. Подкупили са ми Уич с 50 ля. Не е често, нали бе? Да се откаже. Това е супер! Гадно, давай! Бейби драгънче! Разкатай му главата на тоя. Валкирия! Хайде, Валкирия, не ме предавай! Валкирия! Не! Защо ме предавате? Не! Предадоха ме пак! Уич! Бързо! Мини пека! Защо така, бе? Не ме предавайте, миньончета! Защо де? Не, защо? Стига на работа! Да, браво! Аз ще му тепам бързо! Мини пека! Пускайте пеката! Мини пеката! Каквато и да е! Разкатайте му фамилията! Ти не знаеш с кой се разправяш, бе! Ти на мене ли, бе? Бързо, бе! Разкатайте му фамилията на този грозен, бе! Бързо, разкатайте му фамилията на този. Знаеш с кой се занимава?
Ето, не знаеш с кой се занимава това, бе. То не знае с кой се занимава. И това беше всичко от мен. Аз съм Вики47, абонирайте се за моят канал. И довиждане. Това беше за днес, хора. Чао. Интернет аз едно съм.